отидем при него, си взем един къмбопек и си го турим по телхата за маа Бошка. Ма тя не трябва да разбира. Трябва да е тайно. Аз сега какво да й кажа? Къде отивам? Маме, отивам на матч. Какъв матч по Коледа, бе, маме? Футболен! А ти вече си хамбалист, бе, Жоре. Знам, бе! Знам, бе! Ма чукам! Чукам футболче в махалата на Вързано. Който победи, печели бидон кисело зеле.